Ето сега сме на търга на картини на Съюз БГ и докато почват всичките тежки приготовления, аз все пак да дойда да видя една много симпатична, мека и приятна картина на Руси Ганчев от далечната 1938 година, която показва времето, когато България е била още нормална държава. Морски бряг се казва. И съм сигурен, че за жалост някой друг ще е куп, защото ги няма тия пари. И че е приятно, тя според доста напомня, може би само на мен някъде южно от Созопол, където даже и в моето детство все още имаше зеленина и лозя. Сега всичкото това нещо е изсечено. Има някакви отвратителни вили и хотели за някакви още по-отвратителни хора, които ще ги населяват. Иначе, така, среща с изкуство винаги е препоръчителна. Ела едно нещо още да покажа, което ми харесва. Също, това ми харесва от една точка написано и само на ето това нещо. Стефан Кирязов, това се нарича пристанище, но не знам дали не е по-скоро любов по носталгия, отколкото любов по качество. Да знам. Със сигурност рибарския пристан на северния плаж на Созопол. Всичко е отишло на кино. Така. А каква е целта на търга? Търга има един единствен смисъл, освен това да се насладиме на хубаво изкуство. Това са наши приятели, които са подарили или са дали тези картини да се продават за нас, за Съюз БГ, за трите ни партии. И с тях ще финансираме официално и съвсем легално, за разлика от останалите, своята предизборна кампания. В София тук ще съберем няколко десетки хиляди евро със сигурност, което представлява една хубава част от кампанията. Останалите ги финансират с пари, които са откраднали докато са били на власт, като сегашните управляващи. Ние го правим и с изкуство, няма по-хубаво от това. На здраве с една хубава минерална вода.